Здравейте, аз съм Емо, а това е 10-тият епизод на първи сезон от състезанието ни с БДЖ 2 на релси. Днес сме на гости на TDB Play, тук в прекрасното студио Астериск и ще отговаряме на вашите въпроси, които ни задавате през целия сезон в различните социални мрежи, както и в коментари под епизодите. И както и на лично съобщение. Така е. Мисля, че всъщност, приятели, това е първият момент, в който успяваме да се съберем всички заедно и да си говорим за 2 на релси, след като излязоха всички епизоди, след като видяхме и успяхме да си припомним отново приключенията, през които минахме. Да кажем, да. Добре, нека да припомним набързо на нашите зрители кои сме. Аз съм Емо, вече на 24 и продължавам да се занимавам с всички страхотни неща, с които се занимавах преди няколко месеца, когато снимахме 2 на релси, а именно вътрешен глас и градските игри. Аз съм Рали, продължавам да съм на 24 и също така продължавам да се занимавам с роботиката, с майсторенето на неща, с пътуването и като цяло всякакви такива работи. Ние с Рали сме синият отбор в състезанието 2 на релси. Това ще го познаете и по синият маркер, който стои пред нас, както и синото тефтерче, ако случайно се зачудите. Аз съм Стан, все още на 25. Все още се занимавам с безкрайно много неща и ще продължа да се занимавам с също толкова безкрайно много неща, докато не ми писне. Аз съм Яна, вече на 24 и се занимаваме с вътрешен глас заедно с Емо и правим градски игри. Или, приятели, през последните няколко месеца много усърдно всички ние четиримата, плюс всички хора, които са по някакъв начин замесени в проекта 2 на релси, пазихме тайната на кой е победителя. Това вече не е необходимо. Ако вие случайно обаче не знаете кой е победителя, ето там ще намерите целият плейлист с всички епизоди до сега, така че можете много бързо да наваксате с първите 9 епизода от сезона и да разберете през какви приключения преминахме, за да стигнем до тук, до тази прекрасна маса. И всъщност днес какво ще правим в това студио? Днес ще отговаряме на всички зрителски въпроси, които получихме точно от вас в Facebook, в Instagram, в TikTok, в Instagram като коментари. По гълъб, по почтата, в почтенския вагон, по време на 2 на релси. В блока така една бележка. По едно време и под вратата бележки ми пускаха. Аз съм сигурен. Това не са били тайни обожатели, това са били кой печели. Да бе, човек! Колегите на работа ме спамиха. Кой спечели? Няма да кажа на никой, кой спечели? Баба ми мислеше, че всеки един епизод е отделна игра и вика, кой печелише повече пъти? Но ние казах за финалния резултат. Казах, ще го изгледаш. Нашите, между другото, още не знаят, защото с тях не сме гледали всички епизоди и съответно не знаят кой е спечелил и аз не съм им казал. Добре, ако до този момент все още не сте кликнали на плейлиста горе в дясно, значи най-вероятно вече знаете, че жълтият отбор спечели първи сезон на 2 на релси. Поздравления! От тук нататък, нека да видим какви въпроси сте ни изпратили. В тефтерчето на по-добрия отбор сме събрали на по-добрия отбор. Малко от тях. Случва се. Както каза някой в коментарите, нямаме бюджети за друг нарейтър, така че глас зад кадър си бях аз през целия сезон. Глас зад кадър, глас пред. Трябваше да кажеш глас покрай кадър. Който познае кой ни е тайния глас зад кадър, ще ни даде 500 лева. В 3 от епизодите съм почти сигурен, че започвам с здравейте, аз съм Емо и това е 2 на релси. И така можем да разберем кой е гледал наистина. Така е. Да. Знаехте ли, че аз озвучавам епизодите в началото? Трябваше да има един таен нарейтър. А някой помисли ли си, че аз озвучавам епизодите? А някой знае ли кой е Пацо в коментарите? Това е мистериозата... Никой не знае. Даже имаше хора, които... около 4 минути да напишете кой е Пацо в коментарите. Имаше хора, които ни казаха, че Пацо е измислено име. Така, освен 4-мата души, които виждаме тук, кой стои зад продукцията 2 на релси? Това е въпрос. Това е въпрос. Както може да прочетете и тук долу, нали, Паци? Точно така. Всъщност, освен нас, за да може да се случи всичко, което видяхте до тук в сезона, чисто физически да се реализира като продукция, имаме огромната подкрепа, съдействие и много безсънни нощи, които сме причинили на нашия страхотен монтажист, който в момента е там зад кадър. И сега ще ви покажем нашият таен монтажист. Той беше тук през цялото време. Едно бързо пренареждане по-късно и тук при нас е нашият монтажист Пламен или накратко Пацо. Здравейте хора, аз съм Пацо. Ще се представиш ли, между другото, това е първи момент, мисля, в който влизаш в кадър.
на Да, две на по Reels. принцип стоя от другата страна на нещата, зад един монитор, дълги нощи, но аз съм Пацо. Аз съм на 20, занимавам се с видео, с фото, с рисуване, с фотография, казах ли, с коли. Да спрем до тук. С две на релси в последното си свободно време. Да, защо всъщност викнахме Пацо при нас? Искахме да си говорим малко за това какъв е процесът по създаване на едно видео, т.е. на един епизод и как минаваме през всички точки От този процес. И започваме всъщност с избор на кадри, в което Пацо не участва, затова ще се обърнем към Емо. Изборът на кадри е едно от най-забавните неща, защото от снимките до момента, в който започнахме да работим по първия епизод, всъщност мина едно известно време и бяхме забравили много от нещата, които ни се случили. И друг факт е, че ние не бяхме гледали техните кадри, те не бяха гледали нашите и имаше моменти, в които осъзнавахме как се напасваме, като например това в Стара Загора, как ние снимаме и те са зад влака, или това в Ямбол, беше уникално. Абсолютно. Как избрахме кадрите, не мисля, че имаме някакви велики критерии. Общо взето целяхме това цялата история да се следи лесно. Това и двата отбора да имат участие в епизодите. Като цяло да са нормално изглеждащи кадри, макар че в епизодите сме вкарали много шейки кадри, много разклатени които обаче са кадри. били важни, за да се следи самата история на... Имаш ли любим кадър от епизод? Любим кадър. Няма значение добър или лош, имаш ли любим кадър? От нашите или от вашите? Като цяло, защото аз имам един и след малко искам да го споделя и покажем. Моят любим кадър. В който всичко можеше да се нареди перфектно, всичко не се нареди перфектно, разбира се. Когато стигнахме в Стара Загора, имайте предвид, че ние сме относително спокойни хора. Изведнъж трябва да тичаме буквално, състезавайки с другите. Стигаме в Стара Загора, изтегляме си предизвикателството, започваме да изпълняваме предизвикателството. Рали пуска запис, записваме цялото предизвикателство на един голям дълъг запис, спира записа, продължаваме в следващи някакви записи. Няколко седмици по-късно тръгваме да събираме кадрите за епизода, пускам си този запис. Този запис е записван на slow motion. 20 и няколко минути slow motion. Забавен каданс, който Паци после трябваше да таймворп, нямам идея как е на български, да напасне като скорост, така че да бъде гледаем. От този запис, ако си спомняте момента, в който с Рали обясняваме как Стара Загора е правена буквално на мрежа, градската инфраструктура, казваме всъщност с Рали, че можем да видим от единия до другия край на Стара Загора. И Рали прави така. Този кадър. И ако обърне Рали камерата, може да видим от единия край на Стара Загора до другия край на Стара Загора. Само да кажа, че всъщност телефоните, които Флип ни дадаха, бяха с толкова хубав тъчскрин, че аз без да искам постоянно плъзгах на някъде настрани. Да, имаме доста кадри на... Имаме няколко скриншота на Рали, Да. как си скриншотва локскрина, опитвайки се да си заключи телефона. Да, така че не ми давайте айфони, но все пак благодарим за хубавите айфони. Ти имаш ли любим кадър? Имам любим ваш кадър. Той не е в епизодите, но го имам, мисля, че качен във всички социални мрежи в момента на Reels. Онзи, в който си правите дискотека във влак. Това ми е топ кадър. Мисля, много як. Очите не ви лъжат. Тук си правим дискотека. Да. Аз имам няколко любими кадъра, но те не са от епизодите, тях може би ще видите или по-късно, или sneak peek сега. Go, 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 go. Go up, go up, go up, go up. Това е най-прекрасният кадър. Какъв е процеса на монтажа? Процесът на монтажа е дълъг и изисква доста кафе. Аз ще си позволя да се включа за момент, нещо, което искам да уточним и пред вас като аудитория. Пацо гледаше епизодите горе-долу заедно с вас, малко по-рано, но той реално не знаеше на къде протича историята в бъдеще. До последния епизод реално не знаеше кой е победител, какво се случва и така. Общо взето държахме да... Не сме били ние те, да сме го ограничавали. Исках да кажа, че държахме на това ние двамата да следим как върви историята, не да разчитаме на Пацо да създаде някакъв сторителинг, но негова беше задачата всъщност това да изглежда добре. И това беше момент, в който той може по себе си да види кои неща от епизодите, от кадрите всъщност му правят готино впечатление, кои го забавляват и кои са абсолютно безмислени да бъдат оставени в епизодите.
Тоест, в момента виждате не само нашия монтажист, ми и нашия първи зрител. Първия фен и най-големия фен. Да. Добре, сега е момента да се оплачеш пред хората, коментари и редакции. Нямам думи. Ужасно готин екип. О, това беше много добро. Това е супер сладко, но истината е малко по-различна. Поне аз мога да кажа, че от първия до последния епизод, всеки от епизодите минава през поне 4 версии. 4 версии, Да, средното. 4 версии. 4 версии е минимума, мисля. Не мисля, че имаме епизод с по-малко от Мисля, 4 че версии. нямаме. Около 4. Около 4 версии. И след всяка версия Паци е получавал списък с между 20 и 50 редакции. Това не означава, че той не може да монтира, просто ние сме супер големи перфекционисти. Имаме моменти, в които Това нещо е 2 Когато кадъра знаем- по-дълго, отколкото искам. да, или когато знаем какво се случва в следващите кадри и той е пропуснал нещо да включи, например, което трябва да води до някаква логика в следващия епизод, като не е гледал следващите кадри, нормално да не знае. И сме такива, остави това, той има смисъл, в него казваме банан, но той има смисъл този банан. Да, ние сме... не знам, имам чувство, че ги измъчихме Паци. Аз съм сигурен. Вие така си мислите, но мен това адски много ми улесни работа, защото ми давате точни насоки, кое точно има да се променя и това е най-лесният начин да видя какво на вас би трябва, за да го направим както искате вие и както би било най-хубаво. Добре, да оплачи съм малко от нас. Да, кажи нещо, така. Искам да участвам. Владисах се в синьо специално за да съм от синия отбор. Готов съм. По-добри отбор. Нека си го признаем. По-добри отбор. Това е истината. Добре, че съм ръдна. Това лято аз бях на една сватба като гост. Пацо беше на същата сватба като видеограф. И буквално го изпратих от автора, защото знам, че след 2 дни имаме епизод за качване. Та го пратих да работи. И с тези хора работим. И с тези хора им правим 2 на рилс. Да, ако искате, мога да снимам и вашата бъдеща сватба, свържете се с мен. Ако не искате видео, мога да ви направя снимки. Ще станат страхотни, гарантирам ви. Ако имате кола, ще направим още по-яки снимки. Или видео. Къде могат да намерят повече за теб? Повече за мен може да намерите главно в Instagram, основно в Instagram и най-често в Instagram. Основният му профил. Основният ми профил е Plamboss4, Pula4mbo, а другият, който може да намерите моите фотографии, е plamenpetrov.p. Още веднъж искаме да благодарим на нашите приятели от TDB Play за това, че ни дадоха тяхното страхотно студио, в което можем да снимаме това, което виждате в момента. Да, освен това, много хора ни питаха кой е човек, който ни е направил песента. Веню, Вен 1.0, Epic Вен Beat Guy. 10. Оня, ето е Бентен, ама не е Бентен. Да, ония, който прави музика в TikTok, която е, искате ли да разберете как звуча като някой друг. Реално формата се казва как да звучим като, но няма Добре, значение. Също искате ли да разберете как да звуча като някой друг? По-щивата версия на формата. Да, по-дългия вариант. Но всъщност той е един много готин музикант, да го наречем, битмейкър, може би. Музикант. Доста неща. Артист. Да. Да, Венцислав Богоев, Да. Венцен е човека зад прекрасната песничка, която чувате в началото на всеки епизод. А ако не сте я чули, Сега ще сложим тук линк към песента. да не я изпеем цялата, не е лошо. Джамбо ми седни. Всичко върши. Всичко прочел си, давай не се бъби, две на релси. Малко е пристрастяващо. Да, това, което аз исках да кажа е, че тези партньорите, които застанаха зад гърба ни, нищо от нашето приключение нямаше да бъде възможно или поне не в качеството, в което успяхте да го виждате. А ако има нещо, което не ви харесва в качеството, ние сме виновни, не са партньорите ни. Като зад нас застанаха 4 партньори в първия сезон на Венериоси. Започваме с FlipBG, откато си купих телефон, много благодаря, че ми спасихте живота. Или по-известни като FlipBG. Умният начин да купувате и продавате телефони. Dynaphos фото и видео. Вашето място за фото, видео, бродкаст и кино оборудване. Bulky Cold Wallet. Портмоне с код за спокойно пътуване. Xperify 3D Print. Професионално 3D принтиране, сканиране и моделиране. Познавахте ли се преди 2 на релси? Да. Откъде? Не, запознахме се във влака. Във влака. Това ще На да е гарата. хубаво На история. гарата. На гарата. Ще е много яко. Да се бяхме запознали. Да, И 4 с анонимни него. човека си снимат морнинг рутина преди да заминат към гарата.
Аз да се случайно запознаят с седнах други хора. на седалката в купето и той дойде и просто носеше такива карти. И вика, аз играя една игра. И хич не е съмнително, и така хора някакви идват, една карта ти пропуснат. Ще играеш ли сме? Така, и сега, все пак да се върнем на въпроса. Откъде се познаваме и защо решихме заедно да снимаме Две на релси? Познаваме се от една доброволческа организация, в която са се случвали страшно много събития, концерти, маратони, спортни първенства и всякакви други неща, на които ние сме помагали. И просто интереса към това да сме сред млади хора, които са ентусиазирани да правят нещо интересно през свободното си време. Ние събра. Да. Според всеки участник, по какво се различават двата отбора? Ами ние сме готините. А ние Вие спечелихме. Вие сте Победата отбора. не е всичко. Ние сме хората, които си огаждаха бяхме чревоугодници. Ние се хранихме през дните на Две на релси. Единият отбор си губеше времето в това да снима котки, да се седи по пейки, а другия не си губихме времето и спечелихме. Точно така. Всичко беше много целево, насочено, имахме си задачи, трябваше да стигнем до тая точка, да си изпълним предизвикателството, да стигнем пак до първата точка, където ни е гарата, да се качим на влака, да стигнем до следващата точка, да изпълним пак предизвикателството и пак да ги бием. И пак да ги бием, ние И няма пак да ги бием. Да, можем многократно да ги бием. Аз това се замислих онзи ден, ако мога да ми опиша като кученца, Като кученца, какво се различават двата отбора. Като Ние- породи кученца? Да, като породи добре. кученца. Значи ние сме Golden Retriever с Емо. Attention span 0. Точно така, нула. Нищо не бъдеш Виж, ами не буквално има клипове как давай вървим сега супер бързо и виж котка и след малко сме такива, давай продължаваме, още една котка. Да, след това всичките ревюта на Гари са съвсем умирали. Бих казала, че ние сме като Golden Retriever, докато вас си ви представям като някоя изтънчена немска порода, изтъчна. Той е ловно гонче. която е такава супер стрикно следва и тук знае това, тук знае това. Много сте начетени, бих казала, колеги. Благодаря. Да, имате повече фокус, повече си задържате вниманието върху някакви неща. Но мисля, че ние се изкарахме по-готино, защото бяхме супер много котки и се накипахме на много гари. Виж, ние котки не видяхме, просто не се спирахме да ги снимаме. Сега ще слезем някакви супер гадни сухари, дето само се спечели. Аз нямам проблем да съм супер гаден сухар, който е спечелил. Все пак съм спечелил. Получих ли супер тежката купа? Получих супер тежката купа. Моля те, метни я обратно, за да може да излезе от кадър. Благодаря. То Стан не е отбелязан никъде в... Най-лесният въпрос на света. Защото Стан социални мрежи няма, Стан социални мрежи не иска да има и Стан социални мрежи няма да има. Важното е, че има социален живот. Да, в реалността не на телефонче, компютърче, не стои затворен Не бъди... лош. Не Баба. делага хората, имаш вайбър. Да. Като вкарат в група, това И вече е социална мрежа. Ай, ужас. Сега ще изтрие Сега е вайбър тази система. Добре, продължаваме нататък с въпросът. Как ви хрумна идеята за Две на релси? Хрумна ни след като изтеглих късметче от китайска корабийка, след като бях ял спагети и спагетите приличаха на БДЖ мрежа и там пишеше пътувай на някъде с приятели и аз реших, че това ще бъде БДЖ мрежа. Как ти хрумна? Как ти хрумна идеята за Две на релси? Друг ми я даде. Верният отговор, това само грешен. Ами аз го измислих. Как ти хрумна? Аз го измислих. Вървях по улицата и изведнъж спънах в едно гърне с злато. То се израси на земята и аз така, нали, от учтивост тръгнах да го събирам. Тъй като леприкона, който го беше оставил там, пиеше бирички на бара, беше толкова, нали, така въодушевен, че някой за първи път се е върнал да му събере гърнето и ми подари една жълтица. Аз викам, какво да правя тази жълтица? Той ми каза, иди на гара Козлодуй и я дай на касиерката, тя ще ти каже какво да правиш. След това отиде ли на гара Козлодуй? Абсолютно, иначе нямаше да съм тук. Яна, ти не каза как иде идеята. Как измисли идеята за Две на релси? Гоних я по улицата. Идеята. Да. Гоних я по улицата, идеята. И като я хванах, тя избяга. Един въпрос, тя ходеше, тичаше така или се търкаляше? Не ходеше. Така как ни хрумна идеята за Две на релси?
Истината е, че всъщност аз съм човек, който гледа изключително много различни реалити формати от цял свят. И всеки път, когато гледам нещо, се опитвам да си представя как може това нещо да се реализира тук, в България, в нашата красива родина. Форматът, от който е вдъхновен две на релси, се казва Jetlag The Game и може да го гледате на линк, който публикуваме винаги в дъното на нашето описание. Там обикалят различни държави, почнах с Щатите, после правиха околосветско, после Европа, после така. Но обичайно пътуват с самолети и пътуват доста по-бързо между големи места. В България нямаме голямо пространство, на което да пътуваме, а пък и аз не съм шофьор, затова реших, че ще е много кофти, ако ангажирам моят съотборник, тогава още не беше ясно даже, че ще е рали, ако ангажирам моят съотборник да бъде постоянно зад волана. И мислихме с Яна други варианти, така се прояви БДЖ като манна небесна. И всъщност се оказа едно много интересно предизвикателство, точно заради всички непредвидени неща, които може да се случат в БДЖ. И това, че трябва да се съобразяваме с техните графици, с техните маршрути и всичко останало, решихме, че БДЖ е най-подходящото място да реализираме този формат. Така се роди две на релси. Продължаваме към втора категория въпроси. Организацията, която беше преди състезанието. Вече името на категорията. Говорихме на един въпрос от нея. Имахте ли предварително определен правилник, по който се движеше играта? Имахме ли предварително определен правилник? Да, имахме. За да бъде максимално честна играта, всъщност решихме да имаме правила, по които двата отбора да се движим, да сме максимално уеднаквени в първо нещата, които носим, Местата, на които може да пребиваваме. местата, на които можем да нощуваме, бюджета, който имахме, времето, което със себе си, времето, което имаме отделено, общо ето всичко да ни е уеднаквено. Освен това, като правила, имахме определени часовите диапазони, в които можехме да снимаме, както и на колко километра разстояние може да е нещо, за да можеш да го стигнеш не пеша в самия град. Тоест, за което автобус. можеш да поспорим с другия отбор, обаче явно ги е домързяло и са си попътували с... На 2,7 км. Кое? Ти каза. Пазарджик, да. Пазарджик Пазарджик е по-близко от 3 км. Но вие сте... сигурно. Possible. Ага. Ти си призна един ден. Тот напита в Сливен, що не сме пътували с такси. И после каза, закригляйте бе хора. Нямам никакъв спомен, твърде вероятно да се е случило, да. Ще дигна очилата. Така да продължа на оная камера. Аз нищо не знам. Добавете тук Каден Ралев, който казва, сега не знам какво следва, нека да се върне му да каже. В Пазарджик. В Пазарджик, да. Не съм сигурна, и му трябва да кажа. Тръгнах да казвам, че имахме право да пътуваме само с влак, което в последствие на играта не се оказа точно така, но имахме уточнено какво правим, ако не пътуваме с влак и дали можем да пътуваме с нещо друго, ако влаковете не съществуват. Също така имахме уточнено. Изведнъж влаковете не съществуват. Те не са еднорози, уверявам ви, съществуват, просто не навсякъде. И не по всяко време. Точно така. Друго нещо, което имахме уточнено като правила, беше какво правим всъщност, ако не можем да изпълним дадено предизвикателство, как да го анулираме, колко време да изчакаме. За щастие наше не се случи нещо подобно, т.е. успяхме да изпълним всичките предизвикателства, както сте видяли. Ако не сте видели, тук дясно можете да видите. Правилата са 18 страници, по време на играта сме казали около една страница voiceover. И другото най-важните. се вижда горе-долу. И реално има неща, които не са ни се налагали да използват. За щастие, да. Добре, за 10-та годишнина от две на релси ще пуснем специален Споделен документ, в който Специален може да видите всички правила на Да. две на релси. След само 9 години. Абонирайте се за канала и след 9 години очаквайте тук да споделим видео, под което ще откриете този жив документ. Ако забравим да направим това нещо, напомнете ни на лично съобщение @2narelsi в Instagram, Facebook, TikTok, където ни намерите. Ако ни видите на улицата, потупете ни по гърба. След 9 години онова ви да очакваме. Продължаваме с един въпрос, който всъщност е част от правилата и то е в какъв часови диапазон можем да пътуваме според правилата и защо, вчера ме попитаха защо имаме период за почивка. Защо не пътуваме нон-стоп, защо не хващаме нощните влакове, какво се случва? Първо, да отговорим на първата част. Часовият период, в който можем да пътуваме, е от 8 до 20 часа. От 8 до 8. А реално,
можем да пътуваме и след това, ако до 20 часа сме се качили на влака, който пътува и след това. Така направихме реално навръщане от Бургас, когато ние се качихме по-рано в влака, но стигнахме след 8 часа. Да, ние също стигнахме Ние в Стара качихме в Загора, Стара така, Загора, само всъщност. че стигнахме по-рано от нас. А защо ни е било необходимо да имаме време за почивка? За да запазим човечността в себе си, за да Малкото оцелеем, останала човечност. за да оцелеем, да ни откачим, да не стане единственото ни виждане за света, играта и победата. Между другото, тук трябва да уточним с огромно удивително, че ние сме приятели и всички те неща, нали, които говорим един срещу друг с супер иронични, съвсем приятелски настроени, но по време на играта нямаше такива неща. Няма По време на приятели. играта няма факта, че ние сме приятели, няма факта като помежду си нормалните ни разговори бяха сега какво правим, те къде се намират, сега какво се случва всякъде. И ако това беше 24 часа от денонощието, Щяхме доста бързо да бъдем изпържени и може би нямаше да има цял сезон. Но пък те нямаше да спечелят. да. Сега преминаваме към въпросите, които касаят играта ни или, както сме и кръстили ние, по време на състезанието. Кога пътувахте? Хората не могат да разберат. Един ли ден сме пътували, 2 ли, 3 ли, 5 дни ли? 4 за 24, след 5 дни сме тук в Пловдив, ще се видим след 2 дни в Плевен. Какво ни говорите, какви са тези градове, какъв Плевен, какъв е Пловдив, колко дни сме пътували? За Плевен може да разберете някой друг път, а пък половината ни билети ги има във видеята. Пише си кога сме пътували. Я да видим на този билет, какво пише. Това Няма е- да следя. 8 април. Пловдив Пазарджик, 9 април. Тоест, снимахме на 8 и 9 април. Ако случайно не сте познали по всички огромни яйца, покрай които минаваме. Точно така, Великден наближаваше, колкото и да искаме да сме конфиденциални, навсякъде кошници, яйца, разни цветници, празници, тук къде се сетиш. Общините се стараят да покажат, че има пари за великденски яйца. Тук искам да се опитаме да намерим два конкретни кадъра от нашето идване в Стара Загора. Стани и Яна отиват към общината, виждат, че пред общината има някакво голямо събиране и казват, нали, че има празник за цветница. Не, За Лазаров ден. казваме съвсем умишлено, без да споменаваме, че е Лазаров ден, казваме, тук пред общината има някакъв празник, ще видите на този кадър. Попадаме на празника на Стара Загора или нещо такова. Има празник. В този момент аз и Ради отиваме към общината и аз съм супер уверен, че е празника на града. Това е община Стара Загора, има някакъв празник, както казах. Както Не си е супер празник. уверени, че Кенана е в Стара Също. Загора, не в Хасково, но... И съм супер уверен, че стадиона в парка не е общината. Та да се върнем към това, снимахме 2 дни състезанието 2 на релси, както виждате имахме край на ден 1 и във втория ден всъщност ние спечелихме. Така че Край на нямахме играта. нужда от повече от 2 дни, но това, което тук можем да издадем съвсем малко, е, че след края на 2 на релси снимахме още 2 дни и всъщност за това е тайната, нали, в скоби, защо накрая на последния епизод казваме, виждате ни тук след 5 дни обратно в Пловдив, т.е. на 5-я ден вече се препарахме в Пловдив. Продължаваме с въпрос, който е зададен от един от нашите близки приятели. Има ли карта, на която се надявахте през цялото време, но така и не ви се падна? И мисля, че това е много лесен въпрос за отговаряне, но нека все пак някой друг да каже. За нашия отбор определено чакахме картата резервация за двама. Супер много искахме да ни се падне и в Пловдив, и в Пазарджик, и в Навсякъде София. като цяло. Да. И първите ден. Това е много ключова карта, която ни дава възможността да заключим определена зона, така че дори другия отбор да успее в рамките на 2 часа, тази карта ни дава възможност да заключим определена област за 24 часа, като през това време другия отбор дори да се намира в тази област, дори да може да, Изпълни предизвикателство. да може да я завземе, всъщност няма да може да я завземе, защото е резервирана. Да, тук можем да кажем всъщност, че това е карта, която ние се надявахме. Това беше карта, която също искахме да ни се падне поради същата причина, но от наша гледна точка, те искаха да ни вземат Габрово, за да не можем да спечелим. Ние искахме да им вземем на тях Габрово, за да можем ние да я вземем. Всъщност, идеята беше
Да си подсигурим Да си подсигурим Габрово за нас и с тая карта се едно да блокираме Габрово за вас. Понеже ние не знаехме всъщност вие къде сте. И като тръгнахме да ходим до Габрово и преценението беше по-скоро на вас да не ви се падне и затова да ни се падне на нас. Аз мога да кажа кое не исках да ми се пада и това е ето тази карта, непознати тонове. Може би приятелите ни знаят, но аз не пея и не мога да пея и звуча ужасно. То е хубаво, че не се падна, за да не се налага да гледате тази подигравка с слуха ви. Значи, една от ето тези ми е пътуваща премиера. Организирайте театрална постановка пред поне 3 зрители. Аз нямам проблем да се излагам пред хората, да се излагам на улицата, да се излагам генерално. Въпросът е да хванеш 3 човека, които те гледат. Хората винаги си мислят, че искаш да им продадеш нещо. Уточнение отдолу пише, че не трябва да са хора. Не, задължително са хора. Това уточнение влезе след като Яна беше твърдо решение, че тази карта няма въобще да влезе в играта. Да. Затова го вкарах. Да, сценичната треска и излагането пред публика са нещо, което Яна не харесва. Да, това, което исках аз да покажа е ето тази лоша поличба. 1, 2, 3 вагона преброи. И цитирам: следващата влакова композиция, на която се качите, трябва да е с размер не повече от 3 вагона. В това число се включват всички видове пътнически и товарни вагони. Тоест, купил си билет, идва ти влака, не можеш да скачиш на него. И това е мега гадно, защото ти прецака цялата игра. Това е лошата поличба, която аз не исках да ни се падне. Друг така. Но пък щеш да е хубаво на тях да се падне. Не смех играта вече. Аз имам пак една лоша поличба, понеже ти вдигна лоша поличба преди малко. Тя се казва Азбуки Веди говори и колкото и да се радвам, че измислихме, е ужасно. Тя гласи, че името на следващата ви дестинация трябва да е не по-дълго от 5 букви, като имаме пример, че Видин е окей, Плевен не е окей. И за дестинация се смята гарата, на която слизате от влака, без значение какво пише на билета. Тоест, дори да си купил влак за някъде, може да се наложи да слезеш преди някъде, за да може да изпълниш тази карта. И много... Тоест, ако си купил билет за Бургас, както беше във вашия случай, защото не, тя е повече от 5. Бургас е 6. Да. Не, идеята ми беше друга. Ако си купил билет за Ямбол и решиш все пак да се задържиш във влака, не можеш да се задържиш във влака до Бургас. Да кажем, купил си билет от София за Варна през Русе и трябва да слезеш на Русе, защото е по-малко. Реално можеш да следиш и на Девня или на Синдел, разпределително. И на Варна, защото е 5 букви. Варна можеш, да. Да, както Рали каза, Варна очевидно според нея е с повече от 5 букви. Не, аз сега не ги преборих, ама... Аз по-скоро ще дам пример с Бургас, който започнахме. При Бургас последната гара, на която реално може да слезем, за да изпълним тази лоша поличба, е Айтос. Аз съм сигурна, че хората спират да слушат по едно време, наистина, като разправяме. Аз го третирам като подкаст, би било интересно повече неща да се разкаже, честно казвам. Има много неща, които сме разказали на наши приятели, но хората няма да чуят. Не, аз имам предвид няма как да чуят по-скоро. Това с карта, защото като почнем да отваряме карта и да казваме всички възможни градове в България. Аз се губя и в това, което ние разправяме. Смисъл, ние като говорим съм искала да кажа тук. Вие поне си довършвате мисълта, като говорите. Ние... Бегло. Golden Retriever. Golden Retriever. Как си организирахме спането в другите градове? Да питаме нашия отбор, защото вие спахте в Пловдив у вас си. Ами много трудно. Първо, като тръгвах сутринта, трябваше да си взема ключовете за вкъщи. Да не ги забравиш на вратата. След което да не ги загубя по път. И накрая, като се върна, да ги извадя от раницата. Много трудно беше. Аз имах нещастието да имам отвратителен съквартирант в точно този момент, който не се съобрази с това, че аз всъщност съм пътувал цял ден, че имам нужда от почивка и цяла вечер не спря да ми мялка. Става въпрос за котката ми, ако се чудите. Ами ние, както видяхте в епизодите, ние си спахме в хотелче, в Стара Загора. Според нас за разлика в Царева Левада или Горна. Горе във Оряховица. Те си предполагат някакви неща, ние си спим в Стара Загора като нормални хора. Как го организирахме? Пътувахме към Стара Загора и в влакобуса просто да се обадихме и питахме дали има свободно място. Не беше ли даже и във влак?
Не. В Вълкобуса ли им звънна? Да. Добре. Още на последното, т.е. вече като знаехме, Да. че отиваме към Стара Загора. Последното ни пътуване просто се обадихме и запазихме. Търсихме и хотели, спахме. които приемат от по-късно от 9 часа. Бяха такива, то става. Айде. Да, и за наше щастие имаше свободно място. Ние следващата сутрин, след като се чухме с тях сутринта и видяхме къде са спали, направихме един бърз Google Search на всички възможни места за спане в Царева ливада и Горна Оряховица, дали съвпадат с това, което сме видяли на Кажи, какво видеообаждането. точно си търсил? Като част от мебелите. Реално това, което видяхме на тяхното сутрешно видео, беше един бял кожен хедборд. Как се води хедборд? Табла на Табла на леглото. Табла на легло с кожено покритие и прегледахме снимки от стаи от прекалено много хотели, докато се придвижиме от общината към верига магазини, която няма да споменем и в този епизод с градински приспособления, но всъщност си купихме от друго място цвете. Целият този път разглеждахме Малък местен хотели. търговец. Точно Спонсорираме така. местния бизнес. Най-доброто. подкрепяме местния бизнес. Малкия, дребния. Да. Продължаваме към любимия ни въпрос, поне предполагам, че за зрителите ще бъде интересно. Разкажете ни някоя интересна история зад кадър. Аз се сещам. Историята е следната. Съвсем се качваме на влака от Пазарджик за София, гонейки вече следващата област, при което се качваме в един супер пълен влак, защото това беше бързия влак, който мисля, че идва от Свиленград за София. При което единствените места, които намираме, са в едно супер пълно купенце и първото нещо е да се размърдаме между всички хора, да успеем да си качим големите раници отгоре, след което един друг да се заснемем как вече пътуваме, опитвайки се да не заснемаме хората, които са покрай нас. И говорейки си, обсъждайки докъде сме стигнали с стратегията, състезанията и така нататък, и една женица, която доста така интересни погледи бих казала, че ни хвърляше, просто в един момент бъркна си в джоба, направи се, че телефонът ти звъни. Може реално да е звънял, реално ние не знаем. Ние не знаем. Той беше от тези флип, така, чук, телефончетата с капаче. Ало, да. Къде, какво беше попитал тя? Има много бегал спомен. Просто намерим направи Надя. се, че се обади. Не къде е чакала, нещо друго беше. Сокол, маймуна, Добре, орангутан. къде е кодовото име? Идвам. И стана и просто се изнесе от купето. Не бяхме близо до никаква гара. Просто жената се изпъри от това купе. Мисля, че ние притеснихме с това, че просто бяхме много експресивни с това, че... Мисля, че ни беше разказала, че е имало нещо общо с ЦРУ. Да, или с направи тайните се. служби, или с тях обади, Да. в смисъл това, което и се обади. Да. Което най-вероятно не й се е обадило. Това, което и се Мо- обади, Тайните няма как служби да може знаем. тайно да са обадили, ние Да, не, да. не сме Да. разбрали, но в крайна сметка тази жена говори с тайните служби и И така тайно изчезна се от купето. изнесе. При вас има ли история, която е зад кадър? Или бяхте твърде Може заети ли да нещо, което ние не печелите? знаем? То ми беше много трудно срещу вас. Трябва да ходим. Нашите спътници бяха интересни. Както казах във визитката ни, с хората в БДЖ идват и интересните истории. Винаги е така. Да, един човек каза, че внука му също снима някакви онлайн неща и си говорихме за това с него, възрастен. Да, той ходи, снима разни неща, аз много подкрепям това, защото все пак ние като влезнахме в съответното купе, ако сме само ние и още един човек, гледаме да го питаме дали Да. му пречим, като правим някакви разсъждения. И да, той каза, моя внук също така, той е запален по това да снима, качва ги в интернет, хората го гледат, има вече последователи. Не го питахме кой му е внука, но Ако случайно вие ни сте гледа, внука и дядо ви е казал за две на релси, напишете в коментар. Моля, напишете. Сещам се нещо друго. Първия ден, буквално първото ни пътуване в Стара Загора, срещу нас точно, както са тези четворките с масичката. Чуждестранната двойка. Да, срещу нас бяха двама чужденци и Емо дойде при нас да ни пита как сме, всичко наред ли, защото пътувахме в два отделни вагона. При което, нали, ние с тениските две на релси, може да сме някаква двойка, те не разбират хората какво пише, може да имаме матчинг тениски, да знам, някакви да сме си купили еднакви, но идва ли трети вече с същата тениска, седим ние и Емо си тръгва вече и те хората, извинете, ние да ви попитаме, вие от някаква асоциация ли сте?
И ние обяснихме, нали, 2 на релси, така. И те казаха, много интересно, ние сме гледали подобни формати в чужбина. Разказаха ни те къде пътуват из България, че са ходили, отиваха май в Несебър. Някъде по морето отиваха. Да, някъде по морето. Бяха гледали вече София, Пловдив, Велико Търново, планираха да ходят. Но да, ние сме асоциация. Кой е най-странният човек, когато срещнахте по време на пътуването ви? Най-странният беше ония, дето просто отвори си кенчи бира и после си отвори бутилчицата с водката и си пиеше през цялото време. Ето, това са нормални неща. знам. Ние За имахме... БДЖ ми е съвсем... Той просто е бил пират. Обаче са му откраднали кораба в Козлодуй. Козлодуй. И затова е пътувал с влак, защото е най-близкото. То, нали, понякога като минаваш по кривите трасета и клати като кораб, че така малко. Да. Корабна болест. Кой е най-милият човек, с когото се срещнахте по време на пътуването? Мисля, че има част от това нещо на запис. В Пазарджик сме, Рали е отвън пред гарата, аз влизам да взема билети и чувам, че жената пред мен говори с дамата на касата за влака, който ще хваща, дали може да е бърз, смисъл дали е бързия, дали не е бързия, така нататък. И дамата й отговаря, нали, че е най-бързия. Стигам аз и казвам, че искам 2 билета за най-бързия влак и така. Супер ме заради тази жена. Каза, че ще ни даде най-бързия. По-напред да мога да слезем по-бързо, да стигнем по-бързо. Супер свежо, много готина енергия. И реално затова бяхме много заредени след Пазарджик. Докато вие не ни звъннахте. Опа. Вие имахте ли мил човек по време на пътуването си? В един от влакобусовете имаше един по-едричък човек. Той беше много миличък, много готин. Да, ма не знам дали нещо конкретно можем да разкажем за него. Просто имаше супер яка енергия. Да. И човека явно пътуваше често. Ако не се лъжа, това беше към Дъбово. Да. Сливен Дъбово. Сливен Дъбово, да. И човека каза, че често пътува в въпросния влакобус. И понеже беше по-пълничък, нали, просто му трябваше повече място в самия влакобус. И той каза, няма проблем, аз ще се справя тук. Взе си една малка, като не знам, явно табуретчица ли имаше, какво имаше. И те, нали, са подредени както е. Ей, така е самото автобусче. Тук са, нали, шофьора и до него седалките. И тук са седалките, тук са за да минеш назад. И то реално си седна и тук. И си седеш там през цялото време и разказваше някакви супер интересни истории. Да, беше много свежо. И другото, което се Супер сещам миличък сега е в един от градовете, това е всъщност нещо, което заедно сме видяли, е майстор на дървени фигурки, който беше супер развълнуван за това, че всъщност ние се заинтересувахме от изкуството му. Да, беше супер мил и супер отзивчив да ни разкаже всъщност какво правим. Мисля, че имаме кадри на този човек, така че Мисля, че имаме също. някога ще видите и тях. Затова, ако не искате да пропуснете тези кадри, абонирайте се отдолу и цъкнете камбанката, за да ви известим, когато пуснем следващото видео в този канал. Коя беше най-хубавата гара? И сега тук, Рибата ако на има гара. хора, които имат любими гари в България или по света, защото не по света, долу в коментарите, убедете ни, че гарата, за която говорите вие, е най-яката гара на света. Не в снимков България, материал. просто дори да е в... Няма снимки в коментари. Пратете ни налично снимки на най-яката гара в света, в България, навсякъде. Най-яките На гари. стори в Инстаграм. Долу в коментари. Защо тая гара е най-яката? И тук не броим само големите гари в областните градове. Може да е и малка спирка Да. някъде. Естествено. Просто да е много яка. Защо това е най-хубавата гара? Добре, за вашия отбор, коя е най-хубавата гара? Горна Оряховица. Горна Оряховица. Гарата е 100%, стара, значи но хората не са ни видяли на Горна Оряховица. Аз се зачудих, защото Но- мисля, че е Интрото- само ваше. Не. в интрото на 2 на релси има Едно табло, което се механично табло. сменя. Горна Оряховица. 6 точки. Много чисто, много хубаво. Има магазинчета. Това табло просто Убива. уби рибата. Имаше автомат за кафе, с което може да се плаща с евро. В Горна Оряховица. В смисъл, не и в София, в Горна Оряховица. Не, Имаше по морето, кошчета в за Горна рециклиране, Оряховица. което също беше много важно. Имаше, между другото, супер много гари, имаше кошчета за рециклиране. Но да, Горна Оряховица, топ. При нас много се колебая. Ние видяхме доста гари, на доста гари направихме ревюта. За теб коя е? Добре, аз една от любимите ми гари от край време, дори заради самия град,
но и самата гара е изключително красива, е Бургас. Много Самата ламперия, която е вътре в вътрешната част на гарата, и гарата отвън като цяло си е, нали, поддържана като сграда, е по изключително красив начин направена и е някакси много уютно. Не е някаква пластмасова гара, на която да се чувстваш, че аз сега тук чакам 5 минути и си тръгвам и не искам да стоя повече, и някакси носи ти домашен уют, което е много странно. Може би, нали, това е заради дървения интериор, но има го едно такова усещане. Както видяхте в нашето ревю на гара Карнобат, гара Карнобат е много красива гара. Точно по обратните причини на Бургас. Бургас е ретро, Бургас е викторианска, Бургас е детайлна. Карнобат е супер модерно изглеждаща. Много стъкло, много метал, много изчистени форми и това много ми хареса. Признавам си. Яд ме е, че залата на втория етаж не беше отворена, иначе изглеждаше прекрасно, но все пак. И точно за домашния уют, който ти каза преди малко, на гара Карнобат ние си направихме доста домашен уют, бих казал. Да. Ядохме бананов хляб тогава. Абсолютни балканци, седнахме си с чайчето от магазинчето вътре. Между другото, което чайче се съгласиха да ни го направят директно в нашите канчета, за да спестим пластмас. Да, което е... И там също имаше кошчета за рециклиране, което е... Имаше и домашен любимец на гарата. И в Пазарджик също имаше. В Пазарджик имаше кученце, което си влизаше и излизаше от гарата. Да. Имаше едно гарджи. Да. Един млад гарван, който явно се беше объркал и беше влязъл в гарата, но не беше сигурен как да излезе от гарата и си летеше. И си обикаляше. Да. И допълнително кудос да им дадем за това, че въпреки, че човек би си помислил, нали, какво толкова ще се спираш на гара Карнобат и така нататък, но все пак бяха помислили, ако някога там спре един незрящ човек, той да може да се ориентира и навсякъде имаше брайлов надпис. Кудос за това просто. Как снимате в купета с други хора? Много внимателно. Или не снимаме. Или не снимаме, да. Зависи от хората, да. Всъщност винаги има опцията да имаме кадри на братичките си, най-добрите кадри. Ако виждате кадър, в който човека е тук и виждате основно прозорец и гледка навън, най-вероятно е имало други хора до човека. Или ги замазваме. Или замазваме, да. Или много от кадрите, като вървим, нали, да влезем и държиме и така камерите. Да, кадри на брадичка. Най-доброто. Кадри на брадичка, таван. Таван. Гуми. Можете ли да снимате повече от околността? Защо да и защо не? Тоест, защо по време на първи сезон на Две на релси не сме снимали толкова обстойно градовете, в които се намирахме? Защо? Защото ние искахме да си изпълним предизвикателството, да стигнем до гарата, да отидем да изпълним следващото предизвикателство, да ги бием. И това направихме. Да, т.е. състезателното настроение, както казах, по време на състезанието мислихме основно за това как да стигнем от гарата до общината, от общината до гарата и не сме се фокусирали толкова върху отделните места. Въпреки, че аз смятам, че имаме достатъчно кадри на различни места и достатъчно сме разказали за някои от местата. Може би не са достатъчно като в типично туристическо предаване, но ние не сме такова, ние сме състезание, така че. Да, както Стан каза, общо взето момент, в който стигнем някъде, в главата ни е как да стигнем до общината, как да изтеглим предизвикателството, да изпълним предизвикателството и да палим обратно към гарата. Често на гарата чакаме някакво време, обаче не можем да тръгнем да снимаме настрани. Просто не е практично. Но пък снимаме котки. Те снимаха настрани котки и загубиха. Динозаврите не си писаха домашното и изчезнаха. Така ли? Общо взето. Така работи. Не си така работят нещата. Защо носихте толкова много багаж? Истината е, че ние се бяхме подготвили за всякакви възможни ситуации. Имахме лекарства, колкото искате, канчетата си носихме, въпреки че на много малко места, както казахте преди малко за гарата, ни трябваха. Имахме дрехи за всички сезони от годината, от джапанки до туристически обувки, от бански до шуби. Айде, бански не сме носили, поне ни. Бански не сме носили. Ако имахме въпроси, какво нямахте в багажа, може би бански. Имахме дъждобрани, това отива към... Аз мисля, че в началото имахме дори екипировка за палатки. И след това решихме, че... докато обсъждахме какво. Багажа, но все пак много от дебелите дрехи някакви такива допълнителни неща останаха. И те просто вземат много място. Да. И ако хората са такива, те с големите раници, къде са тръгнали за 2 дена, плана не беше да е 2 дена. Не знаехме, че се случи само за 2 дена. Да, а и ние като се върнахме накрая
от пътуването ни, нали, за щастие някакви лекарства и такива неща не ни се бяха налагали да ги ползваме, но всички си бяха използвани. Да. Така че... По втори чифт обувки, ако нещо се наложи. Мисля, Да, не се знае значи- кога на предизвикателството, което не съществува, ще пише минете през реката и съберете 7 камъчета от средата на реката. Мисля, че краткият отговор на този въпрос е... Бяхме подготвени за всичко. Сега продължаваме с въпросите, които се отнасят за това какво ще се случи от тук нататък, след играта. Да, Минало кръстили бъдеще сме време. ги след 2 на релси. Така, Стан, това е за нас. В допълнителния епизод може ли Яна и Стан да споделят как са реагирали, когато за първи път са чули стратегиите на сините? И аз мога да започна с това, че мисля, че най-големия шок и за мен и за Стан беше, че ние двамата очаквахме те да играят игра, а ние да ги блокираме. А накрая се получи, ние играем игра, те ни блокират. Хапваме, снимаме котки, Правят блокираме някакви там периодично. да, блокират, ходят на морето до Бургас, правят някакви такива неща. Та още взето, като им слушахме стратегиите, имаше някои неща, които, например, факта, че те се бяха сетили за Габрово преди нас. Ето го мога да сложа в скоби, защото това никъде не се вижда в епизода, защото просто го нямаме като кадър. Че аз осъзнах, че Габрово съществува като опция ние да победим в играта, докато вечеряхме. Докато вечеряхме в Стара Загора, ние бяхме в 10:30 в сигурни. ресторанта. Говорим 100% си. сигурни бяхме, че отиваме в Пловдив. И аз съм, чакай малко, вадя България, карта на областите, Габрово. Да, те си бяха сетили доста Няколко преди часа нас. по-рано в Да. влака Бургас-Пловдив. А област Велико Търново не съществува. Не, Същия въобще. начин като Габрово за нас не съществува изобщо. Просто бяхме сигурни, ние още в началото си бяхме избрали тая линия, по която да вървим. Всъщност Сливен замени Бургас, за да станат 3 области и си бяхме сигурни, че отиваме в Пловдив. Така че да, така реагирахме. Ти нещо друго да се сетиш, като гледахме техните стратегии? Ами, че те по едно време мислеха повече ние какво ще направим, отколкото каква е следващата им стъпка. Както казахме в един от епизодите, ние измислихме 17 различни варианта те да спечелят. И после почнахме да мислим вариант ние да спечелим. Да, и Което мисля, че е най-голямата им грешка. даже веднъж ви бяхме казали, защо не ни казахте по-рано да знаем и ние за някои от тези стратегии. Да, защото те си мислят стратегии, правят си ги, снимат си ги. И да бяха казали, в смисъл да им спести малко време, по-бързичко да ги бием. Ми беше забавно как през цялото време сядаме и обсъждаме с Емо и сме, какво ли им се е паднало, къде ли са, В момента, в който вие ни се обаждате за автобуса, ние веднага сайта на БДЖ, Кои тук има... маршрути са с автобус? Да, тук има трансбордиране, айде, отиват натам. След малко вече сме във влака от Бургас Бургас за към Пловдив. И какво ли им се е паднало? Чакай, ще проверим бележките и гледаме какво ви се е паднало. И вече изчисляваме на вас колко време ще ви отнеме да отидете да се върнете. Просто знаехме как се движите, какво правите. Да, Да, и ние така, въпреки че не мислихме, че отивате в Бургас, но да, както и да е. Промени ли се виждането ви за пътуването с БДЖ след 2 на релси? не, Не. не. Също толкова яко е. Да. Пътуването с влак като цяло е много готино преживяване, защото не бързаш за никъде. Поправка. Пътуваш влак само когато не бързаш за никъде. Точно. Не, аз всъщност исках точно обратното да кажа, че единственото, което се промени, поне при мен, е това, че осъзнах, че за такива кратки разстояния, всъщност БДЖ е най-добрият вариант. Имам предвид, че когато си замислиш дали да стигнеш от Пловдив до Бургас за 6 часа, по принцип си казваш не, обаче ако трябва да спреш в Стара Загора, Ямбол, Сливен, така нататък, преди това и пътуванията си типо 1 час и 1 час си в самия град, на мен лично ми се струваха супер кратки тези пътувания. Да, не се усещаха. Обаче, ако е единично много дълго пътуване, е кофти. Обаче, ако трябва да имаш 5-6 спирки на места, то не си личи. Смисъл, Да. не го усещаш. Така Ти е. докато се качиш, докато си седнеш, отвориш книга да четеш нещо или си говориш с някой в купето и то времето минава. Да, ако можем да дадем някакъв съвет за пътуването с БДЖ, ако ви се струва твърде дълго пътуване, просто го накъсайте на няколко части. Да. Направете си по-чести спирки, разглеждайте градчета по пътя. Ако има друг влак същия ден.
Това е много ключово. Проверете Рали, си ние влаковете. знаем, това е много Ключово. ключово. Нещо, което го няма в епизодите. Момента, в който ние тръгваме от заведението в Бургас, ние сме супер уверени, че хващаме влак за Варна. И го казваме. И после стигаме на гарата, гледаме какви влакове има до края на деня. Имаше влак за Пловдив, влак за Ямбол. Да, това И- бяха. Това бяха. Това бяха. Не, 3 влака бяха, може би да са били 2 различни за Ямбол в 2 различни Да, момента. нещо Да. такова. Да. И сме изключително прецакани в този момент. Няма какво да направим. Затова хванахме за Пловдив реално. Няколко човека ме питаха на лични между другото, защо за Бога хванахте за Пловдив, като казахте, че хващате за Варна. Но да. Нямаш Мен- избор. Мен това ми беше смешно, защото реално, когато сядахме да обядваме, беше дилемата да проверим ли сега какво има и... Дай, ще хапнем и да, ще тогава. хапнем и тогава. Да. Преди нас никога не е било такова. Ще хапнем, дай да си направим това, да си стигнем до гарата, после ще го мислим какво ще правим. Ако случайно имате ресторант, ние сме отбора от 2 на релси, когато трябва да поканите. Всъщност, за ние да- сме отбора, който трябва да поканите, защото ние не хапнахме по време на релси и сме супер гладни. В момента сме супер гладни. Затова Те така или иначе няма да го оценят, няма да оценят. затова не Ние ги сме викте. хора, Те които ще са минат много супер големи. набързо. ще го оценим, кажат, защото «Опа, искаме и ние да ядем. предизвикателството е тук край, айде ходим си. Ние ще седнем, ще хапнем, ще ви снимаме интериора, ще се накефим, ще го... Ако имате котка особено, Да, някъде в ще интернет. го покажем на останалите. и ще Спираме направим- сега. Поканете ни всички. Ние ще дойдем Да. да хапнем. Става. Може, да, и така Ста. става. А, Резервация компромис. За 4 бе. За 5 бе. Той пат ще снима само. Ням. Ето човек, Няма ще ли се да- сменяме. яде абсолютно нищо по време на две на релси. Само по време на монтажа, сигурно. Така. Той не спа. Той не спа по време на монтажа със сигурност. Планирате ли две на релси да излезе извън България? Не. За сега не. За момента не. Ако намерим много добри спонсори, които са много така свободни с раздаването на големи суми пари, планираме всичко. И тук сме, ако сте Deutsche Bahn, бъдете ни се по телефона. Швейцарските железници ще се Тук ли са? разберем. Да, които и да са. Всъщност можем да направим в лондонското метро един сезон. Да, всъщност да отговорим сериозно. Ойстъра не е много скъп. Планираме поне още 1-2 сезона да задържим формата в България. Точно заради това и започнахме, всъщност, че в България нямаше нещо подобно, което да можем да гледаме, което е подобно на Jetlag. Така че планираме модификации в следващия сезон, но за сега няма да излезем извън България, освен ако не дойдат спонсори. Deutsche Ако Bahn. сте спонсор, Ако сте Deutsche Bahn. долу в коментарите може да ни оставите вашият имейл адрес и ние ще ви изпратим. Но ако сте Поздравителна хора от картичка за чужбина, Коледа. ако сте хора от чужбина или българи в чужбина, които гледат това и биха много се изкефили да има нещо подобно в чужбина и бихте си го снимали, пишете ни, ще направим всичко възможно да стигнат някакви яки предизвикателства до вас. Уточнение, отново, вмъкване пак. Нещо, което мен поне много ме изкефи, е хора, които пътуват насам натам с БДЖ и ни пишат в Инстаграм да, на това е лично супер яко. съобщение. Сега отивам в Варна, примерно, дайте ми предизвикателство. И имаше една седмица, може би около втори или трети епизод, в която седмица аз всеки ден редувах тениските на две на релси и Да. бях в готовност с Да. тестето пред Много себе беше си яко. да мога да изпращам видеа и предизвикателства на хората, които ми писаха тогава. Това не е спряло, както виждате, предизвикателствата още са в нас, имаме и още едно тесте, можем да теглим смело. Ще могат ли други отбори да играят две на релси? Никога ние сме единствените хора, които ще играят две на релси от тук до края на света. Да кажем, Продуцентите ще Наушенце, издадем. наушенце. да кажем поне на Ралистън, че няма да участват във втория сезон. Двете реакции. Аз правя контра, почвам едно на релси. Едно на релси. Си не правим наш формат. така. А вие защо ще участвате? С какво сте Ние също няма да по-специални? участваме. Също няма да Ние участваме. също няма да участваме. Да, планираме втория сезон да участват съвсем различни хора от нас. Пацо маха зад камера, виждам те дори да гледам право в камерата. Най-вероятно ще имаме кастинг за тези хора, така че ако искате супер много да участвате в следващия сезон на две на релси, без да знаете какво съдържа той, пишете ни. Да, може Дали да ще ни ви последвате изберем? и в социалните мрежи и да ни пишете също там, да разберете когато всъщност пуснем този кастинг. Макар че Яна каза, че Стани Рали няма да участват във втория сезон на две на релси, мисля, че това няма да е последния път, в който виждате техните лица на този канал. Това обаче без е нищо всичко, повече да кажем. което можем да кажем за сега. Кога, къде ще можем да си поръчаме карти, тениски, шапки, Пацо да ни Стикери. монтира видеята, стикери, да дойдете да ми направите ревю на гарата, на ресторанта, кога, къде? Кога? Къде?
Много хубав въпрос. Приемам поръчки за тениски, аз събирам размерите и ще си ги получите някой ден по Когато ги празниците. направим. Рано да, наистина може да пишете на Яна в Instagram, на Две на релси и съвсем буквално събираме поръчки, за да можем да пуснем малко по-голяма бройка тениски и цената им да не бъде космическа. Да, така че ако някой иска тениска като нашата, е такива супер яки. Да, пишете Да ти ни... звъннат? Не. Телефонът ти е 088. Да, пишете ни на Две на релси, ако искате тениски. Може да се уреди, не се знае кога ще се случи, но да, за след някой друг сезон. Другото, което искаме да кажем е за картите. Всъщност всеки, който иска да изпълни някакво предизвикателство, когато пътува с влак, може да ни пише да му изтеглим някоя от картите. А дали ще продаваме тестето с картите? Това отново е въпрос с повишена трудност, за да е икономически логично да направим тестета, които да стигнат до продажба. Трябва да е малко по-голяма бройка отново. Тези две тестета, които всъщност истината е, че в играта имаш 4 тестета, едно за всеки отбор и по едно резервно. Тези тестета излязоха прекалено скъпи, за да можем да си позволим да ги продаваме по нормален начин, но ако има достатъчен интерес и достатъчно хора, които желаят да си закупят тесте с нашите Примерно 200 предизвикателства, човека. Да. Ако са 200 човека, ще струва нормално. И пак да, ако искате тесте с карти такива, да предизвиквате приятелите си, които пътуват напред-назад. пишете. Ще има ли следващ сезон на Две на релси? На което мисля, че отговорихме Не, това вече. е последният. Кога ще има следващ сезон на Две на релси, не можем да гарантираме. Пак ще кажем тези дни по празниците, но със сигурност ще има такъв. Ако искате пък вашата марка да участва в следващия сезон, за първи път го казвам в това видео, пишете ни. Та, като последен въпрос, и би било може би хубаво всеки един от нас да отговори на това, е какъв съвет бихте дали на други, които мислят да се впуснат в такова приключение? Мога да почна аз. Впуснете се в това приключение. Ако се чудите, ако имате идеи, ако приятелите ви са тези с идеите и постоянно ви ръчкат, направи това, впуснете се в това приключение, няма да съжалявате. Добре, моят съвет е по-рядко казвайте не. И по-често казвайте да. Това е. Ние сме чували, че ти не можеш да казваш. Аз имам голям проблем с това. Стан? Какво бих казал аз? Решите ли да тръгнете, винаги бъдете подготвени за всичко, тъй като никога не знаете какво ще ви се изпречи на пътя, но ако сте подготвени, нищо не може да ви спре. Нали казахме от джапанки до туристически обувки. От къси Точно. панталони до шуби. От мен съвета: отваряте музикална платформа по вашия избор, пускате си песента Две на релси, зареждате се супер бясно и просто се впускате на приключение. Посоката няма значение. Баща ми и до ден днес не е напълно наясно какво означава това, че аз преди тръгването не знам на къде отивам, но няма значение. Няма значение посоката. Няма значение какво точно ви очаква там и колко подготвени сте всъщност. Най-незабравимите спомени идват от неочаквани ситуации и неочаквани предизвикателства. Да, и аз искам да добавя само нещо, с което мисля, че всички бихме се съгласили. Изберете хората, с които да тръгнете на това приключение, или оставете те да ви намерят. Всъщност, пуснете се с приятели в такова приключение и открийте екип, който да седи плътно зад вас и да сте сигурни, че можете да им имате доверие. С тия хора Е, ще смисъл- обикаля България. Други хора, нека... Аз го казвам от лошо. Значи, това беше много хубав момент да направим една групова прегръдка, да Да, знам, съберем аз едни си ръце го в средата. Дай. Дай гръдка, Ръце, какво правим? Добре, дайте ръце напред. Две на релси! Благодарим, че бяхте с нас през това незабравимо за нас и надявам се за вас приключение. Отново, нека да благодарим на нашите партньори от FlipBG, Dynafos, Xperify и Bulky Code Wallet. Без тях това приключение нямаше да бъде възможно. А сега, нека вашето приключение започне. Още веднъж благодарим на нашите страхотни домакини от Ди. Би. Play и страхотното студио, в което имаме възможност да снимаме студио Астериск. С това всъщност официално слагаме финалът на първи сезон на Две на релси. От тук нататък следват само хубави неща. Не забравяйте да се абонирате, да цъкнете камбанката, да коментирате, да лайквате всички неща, които ви казват да правите ютуберите. Аз все още се уча да бъда такъв и може би ще пропусна някое.
Ако случайно не ни следвате навсякъде, последвайте ни в Facebook, в Instagram, по радио Еди кое си, в телевизията, в TikTok, на улицата, в метрото. Не ни следвайте на улицата, особено вечер. Благодарим. И не забравяйте, приключенията са това, което вие си направите. Затова приятни приключения. Това звучи като край на панорама. Код ви си направите, никой друг не може да го направи. Панорамата на божинката. Абсолютно. Помахайте всички само докато сме заедно на кадър. Стан. Един скриншот да си направим. За всичко имам правило, гоня се с времето, но щом с теб сме заедно, се чувствам